Тук само въпрос, няма фаворит в този матч, защото си спомняш матча, в който играха в първенството, Лески победи в един много драматичен матч от отбора на Рилски в Самоков. След това бяха разбити в зала Универсиада с 30 точки, като разликата в един момент стигаше до 40 точки. Но в тези ситуации, когато се намират в момента и двата отбора, първо за мен Рилски са в по-добра позиция, защото отбори им е през цялото време, цялата година заедно. Те са имат някаква отборна химия, която са създали и която се продължава да... Класирането са на второ място. Да, класирането са на второ място. Трети са Левски и Лукоо и двата отбора. Те са, значи, Левски и Лукоо са заедно с Рилски спортист и академик Бултек 99 с равни точки в Француз, така че има много много мачове. Готови за началото, уважаеми господи и господа, резултат идеално ваш, двата отбора на вашия екран. И в бяло Рилски спортист, символичният домакин в синьо Левски и Лукоо. Людмил Хаджишокиров започва с номер 4 Травис Тейлър, 7 Дерек Райт, 8 Шелдън Жетър, 12 Златин Георгиев, 14 Йордан Бозов, Константин Папалков, както ви казах, 36 Божидар Аврамов, 18 Христо Никол, 23 Семенир Маринов, с номер 3 Стрелик Клентон и с номер 0 Немайен Милошевич. Ето го него, първа атака за тежкото крило, както ви каза Георги Младенов, липсващ един силен съседател, който липсваше на този пост на, селекцията на Константин Папазов. Между другото, си интересна истина, те имаха Христо Николов, но той не е точно този, който трябва да бъде. Неговата позиция е по-силен и може да се използва отбора като позиция 3. Така че той справяше добре всички на позицията, но сега имаха Христо и всички четвърта. Да продължим и след това, което казах, все пак малко или много, има ситуации, в които Левски има двама нови играчи. Каквито на каквото ниво са те, за тези 10 дни, които стичат, дали ще могат да влезат в прозрачна химия, това е проблема, който вместо ти пред ръководството на Левски. Да отбележим за протокола, че Христо Никол открива резултата в турнира за купата, в финала на турнира за купата. И сега ветеранът Йордан Бозов тръгва сам. Подарък за Станимир Маринов. Дали ще стигне до края сам Станимир Маринов и титулярният гард на националния отбор кара Константин Папазов да се обръща към публиката, вдъхновен от това, че отборът не повежда 4-0 и да търси подкрепа на тази мощна битка, която в момента пее, развява знания. Наистина това, което казах ти в началото, това, което послушам в Велико Търново, на този така празник, един от най-важните празници и най-значимите в българската история. Има и тук обстановка, всичко само зависи от дестимата на терена, да направят наистина празника да го завършат както трябва. Да, защото имаше едно неслагано напрежение преди началото на този двубой по повод избора точно на Велико Търново за домакин, за арена домакин на този матч, но на 6-ти Марш и на пресконференция на президента Георги Вилков, предполагам, че тогава той ще изрази повече така аргументи за това, защо е избран точно този град. Така или иначе, това е решение на управителния съвет, беше спорно в един момент от ръководството на Рилски спортист, но това го забравяме и се прехвърляме на терена. Значи, това, което смятам да кажа, което мисля, че трябва да кажа, ние от двамата сме нищо на адвоката, ние сме, мисля, нямаме право да приема каквито да сме, колко да сме и скъпи един от двата отбора, за да сме на което. Трябва нещо да се разбере да се приеме като си самолет. Каквото решила да федерация баскетбол за финала за футбол, трябва да се приеме. Но ние в България, зрители, винаги подлагаме нещо под съмнение, винаги някой дали има някой полза от това. Значи, двата отбора са нагоре-долу равно разстояние, само с всеки метър разликата между Самоков, между София. Велико Търново. Така че един път решено нещо трябва веднага на защо, кой ще има повече полза. Значи повече има баскетбола, ако тези неща замлъкват. Ако те неща се покрият, както се казва Томахавка, ще бъдат заровени, защото единственото нещо, което може да се случи, това е да успеем, като всички сме заедно в този момент. Ако почнем всеки да търси подвола теле, винаги се намерят костюми, които ще отговарят един отбор или пък няма да бъдат в полза на другия. Да кажем само, че фактите са такива. Залата е пълна, настроението е много добро, а поне според мен организацията е отлична, защото са разделени двете гипки, те влезнат от два различни хода и всичко предоставя един страхотен
матно да се разочим на терена, където 4 на 4 равен с Станимир Маринов. Той изигра един много тежък матч в Финландия срещу с националния отбор, знаете, с загубата онзи ден 70 на 75 и онова, което последва кошмарен полет, с който баскетболистите, националите се върнаха в България. Заради лошо време бяха принудени да пътуват часове и часове, да кръжат на София, да се върнат от Будапешта, оттам Франкфурт, оттам Мюнхен и чак посред нощ да се приберат в София, но това едва ли е повлияло на мотивацията им и на желанието им за изява тази днешния празничен ден. Ето сега отбелязвай първите много, много добре използваха ми мача. Левски караха топката на ниския пост. Данци Боже се надава се справи и няма как да се прави с мок. Така че да изграха добро хлопче. Но всяко от най-мо отчуди, защото Данци Боже не служава да бъде в първите пет. Защото той е играч с най-големи опит в цялата лига в момента в България. Но до сега той не беше започнал, а пък в начина по който, започна, има че вкара 4 точки. Играч, който може да реши в матча, който може с опита си да помогне на по-младите играчи и да дава настроение. Ето и първата тройка, мисля, че в двобоя да отбележим. Мождар Аврамов. Майстор на да. Стрелбата от разстояние. Интересно ми беше, че начинът по който Левски започнаха, смятам, че това там щяха да търсят предимство. В предимство, ето това, което ти казах и преди малко, това е отговорност, но е много избор на един от Вишни Хиров. Това е в този момент с тази тройка и фал може да и да донесе и първото преимущество в резултата на Рилецо. Искам да кажа, че започнаха Левски много добре, но търсиха предимство на ниския пост с Христо Николов и Златин Георгиев. Вкара един пост, след това избягаха от тази ситуация, това им даваше предимство. Не знам за какво, не мога да се играе през цялото време, при същи игра. Но има още много време, едва са минали така време, обаче не го виждам къде. Да, едва са минали 4 минути от началото на този финал, така че дано се надяваме, че останалите 3-4 минути да бъдат така много оспорвани и да бъдат много вълнуващи, не само за нас. Защото ние с тебе сме виждали доста неща, които са ни впечатлявали. Но за тези хора, които са в залата, все пак днеска имат доста неща да гледат. Гледаха и матча между Търново и между Черно море футбола, сега финала за Купата на България. Просто един празник за града. Да. Разиграват рилски спортисти. Едва ли това е най-точното решение? Не знам, но Джетър. Ами не беше как толкова отворена ситуацията, но това, което ти казва, Джетър, помощта, която имат те, предимството, което имат Левски, ще го използват докато не натрупат Златин, защото все пак Златин на последните мачове показа, че е стожера на отбора на рилски спортист. Ще го атакуват през цялото време, вкара на първия път Христо Николов, вкара на ниския пост. Сега изкара фал. Смятам, че Левски търсят предимство там и ще го намерят, но, както което казах и преди малко, не може през цялото време да се само предимството игра, защото другите просто става статист. Станимир Маринов. Много опасно, когато остане сам Станимир, готова веднага да изстреля топката. Нарушение, много странно нарушение, аз не можах да видя нищо. Може би нашите колеги трябва да дойдат тук, за да видят да ни помогнат с монитора. Да видим повторение, все пак ще има. Тъй като изчезна. Може би се опита по някакъв начин така, с ръката да държи да отстрани нещата. Да. Да. Да го задържи, но да... Окей, нека се доверим, защото ако ние почваме с теб да сравняваме в какво става за треньорите и за играта. Отличен Бозов, погледни какво прави Йордан Бозов. Бозов сега е вкарал 9 точки от 12-те, които кара Лилс Кутис. Все пак това е в много добро състояние, физическо и баскетболно. Дано така да може да извърни, защото той ще бъде един от тези, които ще поддържа огъня и ще държи руски в така и лески изображения. Много интересен двубой се очертава между Тим Клентън и
Тейлър в случая. Ето виждам повторението как Домер много добре използва тялото. Да, много добре използва тялото, когато получи топката. Затвори, беше му затворен вътрешна страна, той обаче усети на къде е затворен, обърна се. Само късмета на Рилски спорти се значи на получиха и две точки. Но отчитва другото във всички тези на двойки, които ги взема на това. Има много интересно добро. Да започнем от двобоя. Центровете ги изчерпахме. Да, като започнем от това, което е с Трайли Стелър срещу Тримир Маринов, Готин Георгиев срещу Христо Николов, центровете, а пък и на Средомея Минайя Милошни ще да стимат да така също доста добър довой, но той в този момент аз го разбирам, какво е положението, все пак от Асеница в този отбор, не мога да помня какво седмица, но като той матчите, които съм гледал и които съм чел за него, той е с 20-25 точки на матч с доста добри проценти. Така че ще дойде неговото време, но в случая всичко се засидва в защитата, като и начинът по който ще се усилят от двата отбора да се справят с защита. Сега условия за бърз пролив, отлична работа и забивка. Погледни как дига публиката на крака с тази зверска забивка на Маня Милошевич. Много добър пас, ако ти спомняш миналия път, когато гледахме този матч. С много добър добро виждане в подаването на точката на бърза атака. Златин Георгиев е вероятно тройка. Да кажем само, че с двама национали имат двата отбора. И Павлин Иванов преди малко влезе на игрището с цел според мен да запи Йордан Божин. Сега грешка прави. Опита изигра, изкара лесен фаул. Значи започва да е изпрекен отбора. Мисля, че ще кажеш за ролята на Златин Георгиев за отбора. Да, да. Значи, ако си спомнеш мачовете, които с тебе предавахме, на мача, който играхме в Самоков, да. Златин беше този, който върна и даде живец в отбора на Самоков. Вкара, мисля, че 7 точки подред, след това вкара една две тройки, които бяха, както казват, дедлайн. Невероятни позиции. Много опит събра той. В годините показва се каквото може, но не беше точно в тази форма, която е сега в момента. И като че тези години му е така върха в начина да играе с главата си. Много полезен, точно. Много полезен в отбор на Самоков. Защото ти ли намери си място, което да има, което вече не е получавало сигурно доверие в другите отбори. Но тук, че ли повече получава доверие, усеща това, че е доверието, което ги има. И го отвръща. И да, и отговаря по най-добрия начин. Возил срещу Христо Николов. Тук му разбрах дали смяната е нарочна или просто така си така класика. Да. Защото наистина трябва все пак да се спре Данци Возил, ако иска отбора на Левски, да бъдат в така напред. Това да не бига да става някакво повторение копи-пейст от този мач в София. Копи-пейст. Аз съм това да ти кажа. Те да ти говорим с колата, какво е влизане, че такива проценти не бях виждал доста отдавна. Проценти по 65, по 70% треба. Нещо, което за мен е много така изкусно. Изкусно е много важна бърза така, според мен. Но пък да не взема сега още на тройка лес. Това вече е за престъпната ви тройка, макар че има много психология в мен. Но един плеймейкър, който иска по някакъв начин да държи разликата, който трябва да контролира отбора, не може да бърза така изкусната да стреля тройка от 9 метра, просто без някакво безмислено тройка. И получиха веднага две точки. Да, веднага получиха две лесни точки. Да, много интересна микросихуация, но сега продължаваме на пред, защото Рилски спортист много съвредено ме изглеждат. Имат самочувствието и да стрелят от тройката, и да пробиват, да пресичат. Много така с настроение и леко им върви играта. Дело да се спомня, защото в самото този мач много трудно им върваше играта. Ами като тогава Левски бяха набарали баксата, както се казва. Бяха набарали момента, в който лимитираха отбора на Рилски. Отбор на Вилски и това, което според мен е важното, че всеки един отбор, който се опита и стигне до лимита, противника му да вкара между 65-70 точки, ще спечели купата. Вече тук мача няма да бъде на вкарване. На търси така на просто началото. Вече има 8 минути и половина да вкараме 20 точка отбора на Вилски.
Ако Левски, те пак на Левски за двамата нови играчи, като ли повече интриги, значи трябва да спечелят купата. Това не значи нищо. Аз смятам, че купата спечели този първо, който повече характер има, който по-бързо изглежда от съкрани, все пак един финал има своята психология. Да кажем, че в този момент отбелязва първи си кош втория новопривлечен играч в отбора на Левски Дарио Бранд с номер 25, той ще застане на линията за наказателен удар. Заедно с него игрите ще се завърне Божидар Аврамов. Сега пък стъпва на подиума и вторият център на отбора, който сменя Ким Кентън. Това е Джастин Нокс с номер 25. Джастин Нокс играе такъв матч в Ботевград, че аз смятам, че даже никой не очаква. Нека не заслужава. Той има добри прояви, има добра ръка, добре игра с гръб има. Той беше в основата заедно с Христо Николов, които свалиха разликата и третата част направиха така, че отбора на Балкана загуби своята предимство, тръгна точка от на времето. Да кажем, че смяна в титулярната петорка извърши Людмил Хаджисов и Руф, карвайки Дарин Иванов с номер 21, който ще има за задачата да се захапе с новопривлечения американец в Левски Лукойл Дарил Брайан и Еван Раванел, мощния център с номер 30. Той вече има опит си игра преди години в Самоков, така че той не е новия в отбора на Самоков, това, което говорим, но той отдавна и познава и нашето първенство, и познава начина, по който се работи, за пак, когато беше тренировка на Бъкът, и Мишкирус беше много помощник. Христо Николов, какво ще избере той, разиграва. И сега, това е ход на тройка. Целият си репертуар, като ли представи Неманя Милошевич за първите 10 минути. Тройка, да, забивка. Значи, забивка, тройка, мисък пост. Значи, това е от което личка имаха личка отбора на Левски. От наистина такава е тройка. Но като виждам, какво се случва, какво на вкарване, имат за така отбори, че ги докарат някъде 60% стрелба. Което говори добре за нападението, но всичко ще говори за Левски. Броени секунди до края на частта. Божидар Аврамов решава сам да атакува. Топката. 7 секунди, 6 десети. Ще бъде вкарана на игрището от Рилски спортист. Много трудно може да лимитира си отбор, да вкара се развитък, който на повреме се получи от 25, а другия получи от 22. Така че да, този, според мен, е някакъв този, за който говорих. Ма другите като човек бяха спряли и гледаха. Ами те само това очаква от него. Значи това е човека, който може в този момент единствено, който може да държи само ков в такова. Той е вкарал, мисля, че 13 точки е вкарал от 27. Това са близо 49% от точките вкарали. Невероятен, просто наистина. И това според мен е изненада, това решение на треньора на Левски. Какви се изненада отбор на Левски, тъй като до сега във всички матчи, които играли Балканска лига, чемпионат, матчите за купата, които играха срещу отбора на Антонис Бултайз 99, там се водят вече бека, това не започва матчите. Точно така. Но като че ли в най-важното изпитание трябва да се довериш на опитния. Имах ли един филм, но тебе трябва да го знаем на война, отива само старци. Един филм, че руски, съветски тогава, не е руски, съветски беше тогава, че на война отива само старците. Нека да не мисля Редан Соболов, с много бил последен с него, но той в сравнение с останалите момчета е наистина така най-много опит и старец, ако мога да кричим. Миналата година беше избран за най-добър играч в българското първенство в традиционната анкета. Това говори за това е двузначно. Това говори първо за него суперлативи и направо, както така се казват, новата уважение. Вашите екрани, уважаеми зрители, в дясно е президентът и собственик на Рилски спортист господин Петър Георгиев. Ето и част от VIP ложата. Виждате, весела лекчета. Наско Сираков и рожденика Тодор Стойков.
мисля, че и Вадик Лозов има много значително присъствие. Слушам те. Само да се припълнят за това, което говорихме. Имат отбора на рилски спортисти, имат 57% стрелба, 57% и от тройката, и от средно разстояние, 78% фала. Тук отбора на Невски има 100% фала и 69% стрелба. Бе 200 от тройката, това е 100% успеваемост. Започвам да се мисля, че нещо се случва, защото не защото не трябва да е така, но просто такива проценти. Даже и да не обвиним защитата, че не пази, даже да си сам от позиции такива трябва да вкараш. Така че. Но да се върна за Данчо Бозов, това, което казах ти за миналата година, за най-бързо първенството, това за него само може да му бъде валима шапка на годините, които се успява да бъде най-добър учител. Но пък да не говорим добре за младите играчи, защото все пак играч, който на 38-39 години, а най-добрия ги мачка, мисля, че така не е добър от тази младите играчи, които са тези. Начало на тази втора част, която би трябвало да върне Левски Лукол в матча. Станимир Маринов ръководи действията на сините. Ето го. Нов. Това, от което трябва да се запазят и да се опитат да се правят отбора на Самоков, които да държат своята разлика. Много лесно, след бърза транзиция, отбора на Левски получава предимство. Ни смаш на ниския пост и вкарват Левски Косове. Също от нас и отбора на Левски. Хубаво. Хубаво покри. На два пъти нов покрива, според мен. На... Имат претика, според мен имат мое мнение, че след първият път, който беше спрям, имаше крачки. Дали? Премести се, това да бъде точно. Не, самото му движение на тялото показва, че той не може да се движи само тялото, може да се премести в някаква позиция. Но, окей, това не са неща, които са чак толкова голямо значение. От значение това, което виждаме е, че и двата отбора играят свободено, и двата отбора играят бързо, добре играят атрактивно, не залагат на дълги нападения, имат добра транзиция, добра бърза атака, получават по някоя грешки. Това е според мен разликата на първа част, като отбора на Левски има 4 грешки, като отбора на Самоков има само една грешка. Това означава, че сините са като цели една идея малко притеснени. Ами те направиха някои от грешките такива, те, както се казва, в тениса на предизвикани грешки. Просто подаваха една-две топки в фалта, без да бъдат принудени. Но пък абсолютно във всички останали показатели са така равностойни, с по 5 асистенции, с по една-две топка. От друга страна, много интересно, Людмил Хаджи Сотиров какво ще извади от ръкава сега. В първата част беше Йордан Бозов. Сега кой ще удържи тези, макар и 3 точки преднина, на почивката бяха 5. И каква тактика ще спусне той към възпитаниците си. Ето, че на терена се появява втория национал от отбора на Самоков. И това е Мартин Маринов. Той е с номер 24. Един невероятен стрелец от тройката. Тъй като нямаше един, там не трябва да се че нещо случва. Тя топка да излезе от внимание, но... преди това има 20 секунди. Да, 20 секунди. Топка не в ринга. Нямаше стес работа, нямаше ринга, топка до коса ринга. Не виждам разправи този въпрос. Значи и двата отбора до тук, и двете пейки, и двата треньори, абсолютно държат се, но напрежението на работа е флей. Да, но напрежението за една минута може да се реже. Доста така, доста така. Добре. Станимир Маринов. Варуса в много трудна позиция. Борба успешна за Левски Лукол. Иванов от тройката.
Това е добра позиция за него. Трикут. Добро преборване сега за рилски спортист. Ето тук според мен губят своя ритъм отбор на рилски спортист. Имах ситуация за бърза атака. Да вкарат вече Ковчев да изкарат фал, те я спряха. И се разчита само на постоянно нападение. В случая и двата отбора имат абсолютно еднакви скора на ниския път. Така че, който като не може да го по този начин. Дига ръка Трави Север, признава, че е нарушил правилата в тази ситуация срещу Станимир Маринов. И двата отбора и играчите на двата отбора просто нямат коментар към някакви ситуации. Мисля, приемат ги като факт това, което е съдено съдиите, което е добър признак, че матч ще мине в така фейрплей, наистина. Но нужно е този фейрплей, защото ако продължаваме с тези, както бяха преди, с декларации, с нападане на федерации, на отбори, който просто да направи, който това не иска. Много надълбоко гледа за подкоса да помага Златин Георгиев и се премести по атаката Христо Николов, остана сам. Кара топка и това е вече равенство, в поредното равенство в този матч за сега. За протокола Веселин Веселинов на игрището с номер 5. Той замени да, разбира се, че няма ни лошо за мене. Игрището се завършва, завръща Джетър. Златин Георгиев ще почине малко. Ами, видяха, че трябва да се противопоставят на Христо Николов по някакъв начин. Това е добра, да, това е добра смяна, защото той имаше предимство не само под коса на ниския пост, по-бърз е, по-демеражен е, физически е по-здрав. Не видим сега на повторението. Много е трудно. Обаче няма реакция. Обаче няма реакция в... Обаче няма реакция от... отбора на рилски спортист. Смятам, че е вярното решение. Но пък и Левски набараха начина да вкара да стига до лесни фалове и да вкара с лесни кафове. Да. Много лесно се пробива. Повече игра под самия проби, повече смели решения да вдига, които провокират съперника да прави фалове. Проблема в целия ни в момента с цялата ситуация в нашия баскетбол и това е, че ние не можем да играем един на един. При всеки един дрибъл, един дрибъл в ляво или в дясно и противника получава предимство. Всяка една защита се основава на играта един на един, независимо какъв принцип си приемеш и какъв начин защита си играеш. Но в случая това, което направиха от Бойна Манески, набараха варианта, в който могат да се справят и добре се справят този кой. Трябва да измисли нещо рилски спортист и да пробие коса. Беше най... Няма какво да се прави. Когато топка да стига в ръцете на двама играча повече от 20 секунди, накрая се получава ситуация, в която трябва по някакъв начин да се, изстреля, тъй като изтича времето за атака. Но продължава по същия начин да атакуват на ниския пост. Това, което ти говорихме с теб, ако спомнеш в колата, че Левски имат главата има Христо Николов, който е много, значи, много описан, направи много дължини в чужбина и добре играе нищо по-спешно с неговото предимство там. Ето го сега той поема тази топка и смело изстрелва от тройката и закрива пред. Това, което да. Той вече втора тройка вкарва. Втора тройка вкарва. Смятам, че Джефа беше пътен за това, за да може да бъде по-висок да спре начинът, по който той атакува към Малинския пост. И стара един слава сега получи тройка. Това, което направи Зларусов в заедно с Нокс в Ботевград, започва да го прави сега. И най-после сушата при рилски спортист е прекъсната. Провлачи кръка повече от необходимото, провлачи кръка, с това подлога и статистиката му. Да видим. Да, Христо Николов срещу Джетър се явява основният двубой на тази микроситуация от матча. Веселин Веселинов отстъпва мястото си на изключително добре включили се в този двубой.
Неманя Милошевич е един от двамата много увлечени през последните седмици в отбора на Левски Лукойл. Мартин Марино. Мартин сега не му беше никак удобна ситуацията за стрелба на американския център. Зад Джетър отново владяна от самия кош топка. От страна на играчите на руски спортист. Великолепно включване в тази ситуация на Еван Раманев. Три грешки в едната. Първо, незадгърване. Първата грешка. Първа грешка, второ незадгърване. И трета грешка, която е така, според мен е фундаментална грешка. При положение, че виждаш, че отбора, че играчът е пред теб, в позиция. И ще вкара кош, не може да правиш тази фал. Или както казваше в тези години един мой тренер, той вече не е с жилите, за съжаление, Акима Тонков, Иван Тонков, той казваше да бъде фала такъв, че да му изтръпне ръка, по която изпълнява фалове. А ние правим такива фалове, т.е. по принцип говоря, че да вкара лесно отбора на противника, а да изпълнява един фал. Като да му помагаме толкова. Това включваше много пъти отбор на Руски, поради това също е отбора сега и Кислевски. Това е в мачовете, които играха на Балкан, колеги, за купата и за първенствата. Много лесно се вкарват, се дават и се вкарват кош и фал. Като че ли в последните ситуации, чрез Еван Реванел, Игил Хаджи Сотиров налага една доминация и в борбата под коша. Ами сега за това е за Клентън, според мен, да може да уравновеси именно там нещата. Доминацията под борбата е само ако защитка се сбърка и свърши своята работа. Ако няма бъксаут, ако няма задърване, ако няма след всяка тръба, след да загърби своят човек и да, както казаха старите треньори, нека топката да остане да тупне на земята два пъти, но тогава ще разберем промишлено за задърването е добре. Няколко добри изяви на Павлин Иванов трябва да отбележим. Тук подлъга Прозика в Маринчешки Словения. Да, Маринчешки го подлъга. Но и той си използва ръцете малко, ако не беше ги измисъл. Малко спорен момент, но все пак според мен е хитрият Павлин Иванов и смъкне максимум на тази ситуация. Преди малко пък кара много добре, като подлъга изобщо добра шанса да национална. Ето го сега отново, много активен, много енергичен и изобретателен, но междувременно нарушение ето в тази ситуация бяха как се хвана за главата Мартин Марин, защото беше леко подпрян. Бабата на треньори карат ли се? Репликират нещо. Не, не видях, аз гледах ситуацията. Да. Много интересна ситуация. Не, видях, просто гледах повторението. Ами забави се, забави се по-мин с ситуацията. Тук не трябва да изпускат Дарина. Това да говорих на Мартин Марин, вероятен на Хервац от тройка. Както ми потребне маса става просто ужасен опасен. Той се е впил обаче в другият майстор на тройка. Не знам дали има рецепция, които се може да се справи с добра идея, но много лоша. Не, не се справи. Не, справи се там с помощта. Тя получи помощ. Получи помощ, получи, но паса беше много добра идеята, като че ли паса в краката на Клентън. Ки Клентън не успява. Все пак Клентън човек на 2.5 преди може да се наведе и да реагира. Така, така. Не беше много добър пас. Не беше работен пас, но в смисъл няма какво. Продължава да бъде изключително завързан този финал. Резултатът е 35 на 34. Тук добре се справиха играчите при пикерола на върха. Смениха добре главата топката и абсолютен умишлен фал, просто без коментари. Играчите на Константин Папазов са в бонуса с нещо друго. А до края на часа има двама играчи, които в момента не са тези, които трябва да бъдат. Това е според мен гарда на Рилски спортист. Не е този, който беше той вече с 15. Трябва да се е. Да, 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 с 14, 15, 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
Бели край, да. И Фермин Марино. И двамата, и двамата прегоряха началото. Помниш, имаше две атаки. Една атака с аут, два грешни паса на Станимир. И една тройка, която се финализира на седа на Бели край от 9 метра от 5 секунди на атаката. Като прекаленото им желание на двамата и прегоряха. Станимир е обяснимо, защото беше в фаза петък матч с техните в неделя матч с Финландия. Тежко пътуване. Опа! На сцени. Христо Николов. Мисля, че без мисъл да направи. Това е борбата под коша. Това е борбата под коша. Да, ето го тук. Гарда на Рилски спортист прави до Дерек Райт и две точки предина за Рилесо. Начът продължава да бъде изключително интересно. Търсна ситуация, в която да вкара топката на ниския пост на Гладиса, но не успяха тук, обаче тая стрелба е малко по-прибързана. Не, няма ситуация за него. Това, което сме договорили с теб и с Камен, когато путеш един център да влезе на вътрешната страна на атаката в полето, тогава вече става много неприятно. Той видя целият терен, той може да поеде топката, той може да завърши както поиска. Така че тук бъде спецусът и въобще не се забави. И ще е много добре, когато ще изкараме и днешен топ. Ето сега, Христо Николов се спокойно иска от него Златин Георгиев, но намира това е Дентън, който е изпуснат от Раванел. Не е изпуснат. Раванел беше под кош и той беше готов да помогне на Златин. И беше далече от задния си град. Значи няма как да помогнеш на ниския пост при положение, че има играч на фала. Леко се поуморява той. И това почва да личи в продукцията му. Тук се опита по началото на частта без мен игра. Ами, значи, както ти казах преди малко, когато на фаула или на фаула, то на твоя твърде на фаула не записи на ниския пост, за да помогнеш на твоя отборник, много трудно може да стигнеш след това да вътреш полицията. А това е преди сутрешната отбор на Левски. Ако не се помогне, съвсем спокойно Христо Николов ще изиграе на един нещо Златин, даже и фаул може да изкара. Така че това търси тези помощта, дублирането на ниския пост, за да може да има тригово нападение и да вкарат лесно с фаул. Отбелязвам, че Станимир Марино се завръща на игрището на мястото на Дарио Брайант. А за Златин Георгиев не би трябвало да има проблеми от линията за наказателен удар. Опитен и изключително техничен и прецизен в шута е той. Ако така да имате до края, ако така да имате до края, това като трябва за напрежението, което се реже, то няма да може да се премести да се реже. Но до сега да и двата отбора, като си ли търсят начин да се справят с това ситуация. И ето това, което си казах и казах, защо трябва според мен и то защо, според мен е да започне в първите пет внимания на ето. За да стане най-резултатният играч към този момент в отбора на Левски Лукойл с неговите 11 точки. Николов има 8. Клентън има 9 точки. Но и Германия Лиманя Милосевик, че той е с най-пуска тръба, но ниска по-пуска една полуска от Федоросияни. Той сега има 2-2 от тройката, нисът се от 3-4, но 3-4 от 5, но 3-4 е от тръбата. Поне до тук, до този етап, в тези това, което става в тези 18 минути преди прави разликата първо, да. Или поддържа поне Левски. Поддържа самочувствието на сините. Левски! Да кажем, че ще направим всичко възможно на почивката. Да чуем много интересни лица от тези, които видяхте, уважаеми госпожи и господа. В момента обаче да се отчетим върху това, че матча минава под логото Помогнете на Сами. Това е банковата сметка и начинът, по който можете да
са от зовете на благотворителната инициатива. Всички билети са за Самуил Владимиров, баскетболиста, който, на когото предстои живото спасяваща операция. Аз мога да кажа само, че той играе с целен от един отбор и го познавам доста добре това момче. Той учи в смятам, че в един лице италиански, а пък и всяко едно дете има нужда от шанс за живот да покаже и какво може да живее живот като нормален човек. Така че всички тези хора в днешния ден, ако малко бъдат по-благородни, ако малко се направят един жест, ще е шанс на дете да продължи своя живот. Извинявам се, надявам се ситуацията, да продължи своя живот и да продължи лечение си. Така че нека да бъдем добри хора, да помогнем с този малко, което е нужно да спасим едно дете. Продължава тази тенденция. Тук зачеткаме и кофе, че не видяхме. Сега Тейлър сяда на пейката, да кажем, на негово място. Йордан Бозов. Не знам. Не знам каква е изглежда. Маричешки влезе, да. Бозов влезе преди малко. Пред мен е жертвата в доста и този човек, който се вали често. До тук не виждам някой, който да има тази първо оставаемост и второ с такава лекота и с такова самочувствие да атакува и да вкарва часа. Значи Дан Забозов тук е вкарал 13 точки, не игра чак толкова дълго време, или може би 15. 14, да, самия фал, който да вкара. Ще трябва по някакъв начин, като разликата не е, тя е 2 точки. Не, но просто тежко започва да играят от двора на Рилска спортив, защото са... И ако не са грешките, които са допускали Левски, може би минути и половина, говоря за лесните проби под скока, за продължението през средата и след това, че оставиха Раванел сам, който в комбинацията подаде добре и така завърши доста отива на Игорь Сълдони. Не играе чак толкова леко, както ето е. Все пак, според мен, има и напрежение. Още има напрежение и то това е през напрежение ви тая, защото от играчите още не са показали, освен Дан Свободов, не са показали де факто какво могат и не играят свободно. Тук закъсня Веско Веселинов при смяната, не успя да излезе пред Раванел и бат от бонуса, макар че има още 1 минута и 20 секунди, повече в бонус, така че всеки фал не се катапи на сила. Аз съм другото с нетърпение очаквам третата част. Защото там... преди третата, да кажем на зрителите, че ще се опитаме на почивката да направим интервюта с Наско Сираков и с другите интересни хора в залата. Мисля, че Радина ще се опита... Но Раванел продължава да е на терена. И аз това преди малко видях. Той ще излезе. Аз не знам как издържа това. Но неговата роля сега е много важна, защото за мен клиентът, който сега получава топката, е най-постоянната заплаха за коша на рилски спортисти. И това е кой вече. Тук малко изстреля така, доста прибързано тези. Ето за това говоря. Толкова много дрибъл в баскетбола, всяка един дрибъл повече. И ако не тези дух, ще не губят своето предимство. Всеки един дрибъл трябва да се променя тотално. Така че имаха предимство, я използвам, като се изгледира безмислено. Не печелиш пространство, не печелиш разстояние с тях, не печелиш това предимство. Така че Левски, между другото, в този матч много по-добре използва своето предимство и в тези ситуации. И все пак Дерек Райт застава на линията. Откакто така го изкритикува, според мен има пробуждане. Ами не, той беше мотора. Той беше мотора на отбора. Той беше много добър процент. С 7-8 асистенции на матч, с важни посоли в важни моменти. Това твое послание някакво си го чу той. И дава предина на рилски спортист 44 на 43. 46 секунди 40 до края на първата половина на този двобой. Константин Папазов опитва нещо да изгасни на Стив Клентън. Не мога да разбера. Малко повече напрежение ми се струва, че има на скамейката на сините, докато Людмил Хаджи Сотиров чертае
спокойно дава наставления. Неговия план, за който ние установихме още на втората, третата минута, е изненада чрез включването на най-сериозния си играч, в смисъл ветерана и гръбнак на духа на този отбор, Йордан Божов, получи. И в тази втора част той имаше задача да задържи предмина от 5 точки. О, страхотен штурм на Левски, връщане в матча и в момента Кантар. Те Левски направиха 2 стъпки резата, 5 стъпки стана 5 стъпки за Левски. Направиха 2 стъпки оборот в началото на втората част. Загубиха и сега отново се върна на Левски. Се върна и според мен за това много спомогна присъствието на Равана, който и до този момент е на игрището и се е впил в Кинкранта. Мисля, че смени класицата отбора на Самоков, минавато в една зона, която е както мине в лично защита. Тук е показал просто, че играва всички и минавато в зона. Няма да изненава как толкова много отбора на Левски. Но пък... Фал. Имаше докосване. Имаше контакт точно при тръбата между Раванел и между Кристина Кулев, така че не е проблем. И контакт с тялото долу и така че... Предупреждение за любимата Бихи Киров е при още една реакция, ще получи физическо. Малко педантично нас ще видите към нашите треньори. Ти и аз сме гледали и така. И една лига, където треньорите просто не да прескачат сянката на нашите треньори, по начина на реакцията. Окей! Тук не става просто само един от треньора, който е Вали, Кирил, Игорь Ирчевич и Дарен Стасия. Тук става просто малко или много, треньорите са много повече напрежени, отколкото се видите. Защото на този треньор може да му пусва работа в този мач, тъй като на сега в този мач не пусва работа. Така че трябва да бъдат малко по-толерантни, да, малко по-толерантни, тук не става просто, ако се обърнат към съдята или просто да ги псуват, да ги обиждат и така нататък. Всяка една реакция е нормална. Всяка една реакция. Тук всяка една реакция е нормална. Да кажем, че Асен Великов се появява на игрището, заедно с Джастин Нокс и Вески Веселина. Така че много и непрекъснати смени от страна на Константин Папазов. Може да си го позволи, има равностойна скамейка. Двама от играчите му даже останаха извън групата. 14 играчи са в случая, за двамата нови играчи там нещо, това е останаха. Но пък същия набор от играчи, същата възможност за ротация има и треньора на Самоков. Боже сега. Това са двата отбора, това са двата отбора с най-много, с най-добри, как се казва, с най- дълги скамейки и с най-много варианти за ротации в мачовете. Ето как стигаме до момента, в който прозвучава сирената за края на втората четвъртина в този двобой, 44-45, ние в очакване и на улов за интересни събеседници оставаме тук, защото изключително интересни лица и в лошата виждаме. Така че и това не е със сигурност от това, което казваме, не е факт и не може да бъде факт. Затова и нашата игра е толкова така непредвидима и интересна. Клентън. Той започва в стартовите 5 за втората част, заедно с Павлин Иванов, Станимир Маринов, Писто Никол и Немая Милошевич. Точно същите, които започнаха този двубой без Павлин Иванов, разбира се. Сега там Дерек Райт за малко да изпусне тази топка. Едва ли Раванел, точно това му е работата от там да шутира, но така стана в ситуацията и сега сините се възползват от това, че той не успя преди малко, а и в защита по заспа Станимир Маринов. Това, което казахме, използва своите предимства, мисмач на 0 градуса, влезе под коша, по-демаразен, по-бърз е, прави се вече ситуацията, по-маневрен, Станимир вкара лесни две точки. Това, което трябва да правят... Ето това е. Това, което трябва да прави отбор на Самоков, като отбор, като тия в нападение, това го прави отбор на Левски, но пък сега, след добра изиграна ситуация, след закъснена ротация на отбора на играчите на Левски, оставиха Дерик Райт на тройката, сам вкараха и
това, което най-много боли. За всички съди да получи фал и те трябва да изпълнят. Райкин назад да изравни Йордан Бозов и е с 13 точки. Бозов му води. За 47-47, Христо Николов подари тази топка на... И ако има повторение, нито че не е подарък. Но нека да не казва моето мнение, защото преди време бяхме обвинени, т.е. аз бях обвинен. Че съм така... Бозов. Това ще да кажа преди малко, че не смятам, че Павлин може да се справи с това. Не, че не е толкова бърз, не е толкова висок, не е толкова подвижен и замаражен. Просто опита си казва думата. Бозов сега ще застане на линията за наказателен удар с тенденция да увеличи тези 15 точки, които в този момент регистрира. Да е една преднина на рилски спортист в началото на този трети период, който до този момент за мен поне се очертава като заслужена. Тази тройка на Дерек Райт промени в един момент психологическото преимущество, но пък сега излишният такъв е отговорът на Немая Милошевич, мисля, че а мечтан дебют в отбора на Левски Лукол за Милошевич. И мечтана позиция 4. И мечтана позиция 4 като играч. Страхотна селекция. И невероятно предвиждане. От слабата страна да идете този затвори на ниския пост и беше получил веднага. Да видим на повторението. Все пак е много спорване. Няма спорване, ето го, той е там. Да, извън Смайла, да. Там е и е достанал на 20 крака. И не се движи в един момент, когато това великолепно повторение, което ни даде режисьора Димитър Талев, казва всичко за ситуацията, съгласен съм. Клентън сега по-бърз от защитника. Бозов се хвърля там, какъв играч е Йордан Бозов, какво сърце. Райт. Бозов. Нямам. Но пък и другото ми е интересно. Не смятам, че става на Левски познава Бозов и Грес. Познава Бозов и Грес, който може да промени мат. А той това прави в момента. Така че като започнем в първите пет, трябва да се сложи един човек и трябва да играчи останалите играчи, трябва да знаят, че той е този, който ще промени мача. А това, което продължава Левски да търси, това е предимство на височината на Христо Николов. И добрията му игра с гръб. Да, добрията му игра с гръб. Така че това, което казах преди малко, смятам, че важи в пълна сила, че отбор на Левски гонат своето предимство, без да се съобразяват с резултата. А резултата е виждаш, той през цялото време е гонитба точка за точка. Както ти казах, в първото по време 29 пъти сменяване на предимството. Сега продължава да, т.е. те предимството, извинявам се, в водачството на... Водачството, да. Това предимството и е водачството, така че не съм сбъркал чак толкова много. Но пък виждам, че тук лесно се справят в така играта на пик и рол на върха. Можаха да спрат Дерик Райт, който стана срещу... Похвалям се за Тим Георгиев за този пас. Много добър пас. Похвалям ми го преди малко на Майя Милошевич. Похвалям ми за доброто на позиция, която взе. Но той в тази ситуация за късня просто да помогне. Пробуждане на Сенир Маринов. Ами, това, което аз смятах. Аз смятах, че този, да, аз смятах, че този матч ще мине в... Ще бъде приоритет. Ще бъдат играли, че така ще бъдат победители в матча. Но се оказа, че в начинът, в който ще казал, това ще нападението просто доминира в този матч. Избете нападението. По-добре за нас, гледаме повече и хубави изпълнения. Сега обаче, какво ще се случи тук? Беше логично да потърси комбинация плеймейкъра на рилски спорти. Сега! Той изпуска. Да, той изпуска ситуацията. И той въпреки това е това на и отбелязва. Добавя. Аз то пак ти направя. Станимир Маринов се устремява към топа, някак се го стрели там. Бога се преборва. Да, имаше човек под топа сам. Той беше затворен от правана.
Виждам, че двамата центъра и от центъра на Левски, Рама Нелса просто вече е с последни издихания според мен. Даже бяха поговорили двамата поиска смени и двамата сменяване. Но... Те бе другите двамата даваха максимум от себе си. Жидар Аврамов за Левски Лукъл и Джетър заедно с Тейлър. Тук преди малко изпуска една ситуация, в която Христо Николов добре добива и затвориха Равенел. Но пък сега добре си справи ситуация. Виж, един играч, който знае колко време е до края на, на атаката. Да, не мани Мелоси. Имаше до края на атаката 2 секунди. Той отиде, не направи фаул, само дигна ръката и защото не може, ако се трябва да ръка, ще бъде други начин. Но тръгни, не мисли за на Петърбатова решение да я тръгне направо в Кърхоса, вече времето изпитва. За това, което си играеш глава, просто не знам удоволствие. Ето го пак, това. Вижте пост. А ти изкара си фаул, смени посок, не добре играеш глава, изкара си на тройки, изкара фаула в момента. Просто това, което прави, за мен е даже в повече това, което очаквам за отбора на Левски за тези 10 дни, които в България. И да резюмираме, че това е най-резултатният с 15 точки. Има 3 асистенции и 2 получили борби под кофа. Сега не успя да добави условия за бърз пробив. Да забие. Опитва се да забие от добавка. Бозов към кого? Джетър. Мисля, че е тройка това. Тройка? Тройка, да. Тя не беше добър. Не, никой не е пикал топката. Джетър от след... 58 на 55. О, не, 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 не. Тук не може да има клетка. Ако може да втори, тук не може да има клетка. Ето. Не, това е тройка. Ето, виж. На клетката не е добави никой тя от смърт. Много любопитна ситуация. А, не. Не. Добавя. Добавя. Но те почти не забелязаха, беше, резултатът беше 55 на 55, да, тройката сега е 58 на 55. Но това е двойка според мен, това е двойка, защото центъра на, на Самоков мисля, че добави топката. Не е тройка, не е тройка, се свитва, ако може да върне, върнем, не ще бъде чудесно да види резултат. Е, но... няма още видеоповторение да. В баскетбола. Ами, не, в нас няма, иначе в другите страни има видеоповторение, така че може да се види. Оставяме въпрос от Данчо Бозов. Оставяме не знам защо. Ами не знам и сега става Данчо Бозов към лички играч на Левски. Не мога да разбера. Сигурно не му вярват, или може би чака да изпусне. А това може да не се случи. По начина, в който влезе 23-та точка. И в топа и как се казва ход в матча. В 23 точки в финал, смятам, че наистина това беше изненадата, с която в момента отбор на Самоков има и това предимство от Петков. Разликата в момента между двата отбора се казва от Данчо Бозов. Обаче дали сините ще ни стигнат да продължи в същото темпо до края, защото точно това се случи. В първия период той беше неуловим. Ами той вкара за... на времето, който игра вкара по 13 точки срещу. Но във второто отново други престояна с камейката. Да, престояна с камейката, значи те вкара 13 точки в началото. Сега вкара от 12 точки. А има 4 минути. Смятам, че трябва да бъде спестен той, защото да не се окаже накрая в матча, който трябва да, когато ще имат нужда от него, а пък той да няма тази сила и да не може да направи това, което правиш до сега. Но все пак един матч е, така че аз смятам, че всеки един играч може да стисне зъби и да изиграе един матч, който де факто е залога купата на България. Да, това е несъмнено голям залог. Милошевич. Двама обаче го пресрещат. Грешен пас. Златин Георгиев. И имаме ситуация, в която... Златин тръгва сам. В която отбора на... Тук не видяхме се остане. Когато отбора на Самоков, като ви беше играл малко и тук вече ролята на племека на Самоков. Тук трябва да спре атаката. Защото 7 точки, вече 7 точки. Ще тежат вече като психология и като всяка една атака грешна Левски. Може да се случи, така че да бъде топка да бъде изкара Левски, т.е. лесна бърза атака и да бъдат... Христо Николов много важно овладява борбата.
9 секунди до края на атаката. Божидар трябва да предприеме нещо, какво? Нокс от тройката. Едва ли точно той трябва по този начин да завърши. И знаете какво е схема? Вече не свърша своето предимство за отбора на Нокс и започва да играе по друг начин, но това е разликата толкова. Но пък тук тя става и адмирации за отбора на Самоков, защото видяха този, препознаха човека, който ще им помогне. И почва да играе с него, макар че... Дано да не имаме нищо. Не едно сега по-специално място беше ударен до Ежара. Няма да има проблем никакъв. Да, но общо взето според мен... Сигурно и другото имаше сега Седан Свобода. Когато топката беше взета на Павел Нинка, тройга. Не беше осъден, тъй като сега все пак това стане за част от секундата. Но пък умишният фал е факт. Такива фалове вече на всякъде по Европа. Дори защото те вече не са тактически фалове, а те са на спортменски и той просто играчът, който прави тези фалове, той не търси топката и иска по някакъв начин да спре атаката, която може да бъде бърза атака и да бъде получен лесни по това. Но сега в случай ще имат и два фалове, защото е горе на горе на лесни, така че при добро отиграване добър шанс на сините да намалят до две точки или до една точка, зависимо от как ще изиграва ситуацията. Зара Аврамов. Много добре към Нокс и Нокс. Много добре изиграна ситуация. Много добре изиграна ситуация. Слаба страна няма човек в гърба на центъра. Добра асистенция, добро влизане на Роуин на Нокс под коша и по-хубаво завършване този няма. Добре изиграна ситуация и добре от завършване за така. Райт към кого? Ето също нещо. Също нещо, което направите пред малки. Лески, също нещо, върнете и горе на Александр. Изключителен атлет от Крайли Стоер. Просто и удоволствие да го гледаш в тези ситуации, сега забива. Просто клип, атлетичен. Павлин Иванов изчаква, но времето че те трябва да предприеме нещо. И то какво е подаване към Бога. Само Данци Бога. Към Нокс, защото Данци Бога се озова там да се защитава срещу високия център. Това е четвъртия фал на отбора на Рилски и смяна. Смяна на Данци Бога. Според мен Данци трябваше да бъде спарен още 3 минути по 1-2. Първо нямаше на трупата и два фала, които направи умишния фал и сега фала срещу Нокс. И друго, което е малко на него. Това, което направи, той е 25 точки до сега. Промени се решението, какво е на такова? Да, и заради това. Промени се решението. Но така ли имате грешка? Тъй си ли повече грешки имат тази част играчите на Левски? Да, определено. Сега Тейлър срещу Нокс, много интересен двубой. Да видим по-атлетичният Тейлър ще успее ли срещу по-високия Нокс. Не, не успява. Той е доста добър атлет, така че да подречим ли? Избърза към лоши на своята грана, не може да се рефлектира един път, като се да извади равновесие. Защитката си, но... Райт там, какво прави този Райт? Ами, те са Павлини на лоши, те са съпровозени от Павлини. Те са съпровозени, да, като ескорт те са съпровозени от него. Ето, втора например на грешка, това са вече три грешки. Втора по... Трета. Да, втора по дред, точно така прав. И така се слава вече от тройката. И тук на това така прави тройката на психологията. Която разлика да става вече 9 точки. Остава по-малко от минута и отбора на Левски. Това, което направи през този час, получи 7 точки да ги тръпи и то абсолютно заслужени по начина, по който тази тройка вече няма как да влезе. Това даже ярко. Трябва да вземе прекъсване според мен. Пазов трябва нещо да направи. Ами, това вече е работа на Сава на Левски. Така че сега, ако получат нова тройка, смятам, че вече много трудно се вадат ситуация. Тук шанса ги спаси. Има още 20 секунди, една атака за отбора на Левски. Смятам, че бъде само една атака. Трябва да се да вкарат тър, защото 9 точки разлика, 10 до края. Вече почва да напрежението да се прехвърля тотално в лагера на Сава на Левски.
ще изчака до края. Калинов ще тръгне сам. Не пробва стрелба от тройката. Това вече е Витора. Това вече е Витора. Връща на действите. Връща на действите, но остава по 7 секунди. Или 5 или 6. 7 секунди, да. А то ги величава секундите, не знам. Защото започва почивката, това са секундите от... За сирената беше точка. Да, за сирената точка. Много важно точка, заради това наблягам на този факт. Павлин Иванов се пореваншира така, реабилитира за онзи екскорт, за който говори ти. В крайна сметка, голям залог. Интересно надлъгване. И сега е много важно какво ще предприеме щаба на Левски Лукол, за да спре този ход на събитията, в който играчите в бяло на Людмил Хаджи Сотиров взеха максимума на тази предмета. Абсолютно, това е максимум. Те значи падаха с една топка, беше 42 на 43. Те взеха 8 точки разлика в третата част. А 8 разлика точки разлика в тази в една част, когато се играе финал и когато резултата вече как започна началото, не е това, което смятахме ние, ще бъде до към 100 точки. Смятам, че са една разлика, която не е непреодолима. Няма как да не е в случая, не става просто непреодолима, но създава повече спокойствие и повече самочувствие. Рилецо хвърли повече усилия в защита, според мен. И оттам дойдоха тези три непредизвикани, както ти казваш. Не по-скоро предизвикани. Но имаше и непредизвикани грешки, като тези грешки, двете, които направи Самуил Маринов. Грешки, която направи Павлин Иванов, след дигането за стрелба и промени си решението и я вкара топката на ниския пост, който я сбърка. И за това ето мога да ти покажа веднага, че отбора на Левски имат 12 грешки. Значи имаха в първата част имаха 5. Сега още имат 12 грешки в тези 10 минути, има 7 грешки. Да кажем, че точките на Рилски от грешки са 7, на Левски само 4, това казва доста. И като че ли се увеличиха повече точките на Рилски от ниския пост под кошето, да. Като увеличим се процента на стрелба. Почти 60% на стрелба. Да, увеличим се процента на стрелба, като че ли вече изравниха се и борбите. Дигнаха си малко асистенции, вече има 14 асистенции, с 14 асистенции на отбора на Левски. Това показва първо, че се, значи, променили са доста неща. И второ, което е, че с тези промяна де факто и те направиха тези 8 точки разлика в третата част. Да се върнем на надлъгването между двамата треньори. Людмил Хаджи Сотиров продължава със същата петорка, с която завърши. И това е в рамките на нормалното, защото се очаква, че те ще носят духа на това, което се случваше преди малко. В отбора на Левски не виждаме също промяна. Каква е идеята? Това е петицата. Каква е идеята на Тиди Папазов? Значи, това, което се направих, е да се търсят много, според мен, нисък пост, се търсят добра стрелба на Мани Милошевич, се търсят добрите изяви на Павлин Иванов, които имаше в последната седмица на Баташа. Значи, Левски има само една промяна от стартовата петица. Това, което се търсят през цялото време, това е ниския пост и при вертикално удвояване ще има топката да е прехвърлена от слабата, от силната страна към слабата, за отворни стрелби на Павлин Иванов, на Немания и продължава по този начин. Те Левски в момента не са избягали, просто играчите за двете ситуации беше дигнат тук. Но пък не очакваше топката. Но очакваше топката. Тейлър топката. Не е топката. Златин добре. Се опитва да комбинира с него. Ето, транзиция Лопес. Това в нападение, според мен. С този лакът. С този лакът, да, като че ли беше пропуснат от Миротони. Но окей. Идеално да видим нещо, което не виждаме ние. Творението да може да е идеално нещо, което не виждаме ние, но... Много са грешни от тогава, но ние може да видим само това, което бъде в творението. И двамата си стоя смятам, че е спал в нападение. И това не беше първата реакция, просто доста до дълго си намесли. Да не продължаваме. Дълго дълго си намесли ръката. Да.
За да се върне отново в матча, вече има още доста време, 8 минути и 50 секунди, трябва да бъде доста внимание лесно на Бъдва Сити и начинът, който бъде с Копадене. Копадене. Това искам аз да ги видя. Да. Премести се посрещна пап на падение без коментар. Специален. Премести в момента, който минаваше покрай него. Просто лека една кратка или там стъпка направи. Той ще направи неразрешеното движение, за да може да бъде на пап на падение. Добре се справиха сега, има още 6 секунди до края на атаката, тук има един на един. Но това са вече, тук вече се пребори. Няма кой да се пребори, но... Да, смятам, че... Какъв малко не са. Ето това, което... Значи, за такава ситуация, това е много рискова стрелба на Стърмирбър. Тя може да влезе, може да не влезе. Но... Този фал, който се направи в момента, е само една ръка да му се дигне и си свършил твоята работа. Така че... Има трябва шанс с тези три фала да се върнат на три точки разлика. Да кажем, че отбора на Левски с три лични нарушения с Стаймир Маринов и Божидар Аврамов, а четири има и Кленсън. Докато в отбора на Рилски спортист по този показател, като цели по-голямо спокойствие, Джетър е с 3, а с 4 е Травис Тейлър. Така че значи, това, нормално ще бъде да се провокира и Кленсън. Това, което е Селески, ще ги постигнаха. Двамата основни играчи, ние вече с 4 фала вече с 3 на ръба, а другия с 3. Също нещо и направиха и Самоков, който между другото отбор на Руски в последните 10 минути и сега се справя добре на защита, освен този тези фал, които случват. И вече започна да играе по-различно в нападение, почна да играе така по-разумни нападения, да са по-дълги нападения, да търсят лесния, да търсят отворена стрелба. Не винаги много се вкара, но много по-лесно е и повече процентно е да стреляш от тройката, когато си сам, отколкото в 5 секунда пред ръка, което направи още първа част, ако си спомняш плеймейкъра на Самоков, но да не се връщаме на тази ситуация, това е това, че минали неща. Така ли иначе, интригата предстои. Цели 8 минути, 16 секунди до края. За едните се да мъртат, за другите няма да мъртат, така че. Безукорен сте на мир от фала. Това показва, това, което трябва да е. Това е 3 фала се вкарат. Минута ръка на ръката на първите два. Ще вкара сигурно и третия. И лека-лека. 8 точки. Видим как и толкова изкочи към лидерите към края на тази. Но Левски от него не иска да бъде лидер. Мисъл, да вкара 20-30 средовите. Левски иска това, което иска Левски, той да отдава предимство. Ето същия фал, който е получка преди малко отбора на Самоков, същия фал без сегмента се получи да се стреля с Кунин Резо Сърно. Може ли малко да не е толкова едно, към може да се стреля в Левски, в Анасия, в баскетбол, никога не са еднакви, но също по претенци мога да имат отбора на Левски. Ето, нови две точки Левски, добре играе с гръб, невероятно представени на Майя Милосович в първият матч, който играе за сега за сините. И разликата е 4 точки. Беше малко така. Ще те резава от приказките. Не може такава атака да си играе. Има съвсем силно за атаката. Интересна ситуация. Това не трябва да е на силата, със сигурност, защото той излезе от центъра на видео. Само той излезе с нея. След това излезе с нея на мъжка. Просто той тук се... Аз ще погоня. Ето, виж. Ето. Той изпред се избита, като от ръката вече никой не играе сега. Само той играе. Но тук се вижда ситуация, така че... Много важни са тези някакви минути. Две за... съответно и за Самоков, и за отбора на Левски, защото
има 5 точки разлика, да свалят, това трябва да ги запазят. И двата отбора са в еднакви позиции. Един от гони 4 точки да запази. Браво на Стоимир Маринов. Не видях, не видях я сам. Не видях я сам. Не видях я сам. Да, той не видях я сам, да. Но много хитро я овладя. Секунда до края. Една секунда, една секунда до края, топката на Левско не видя. Има си 4-5 секунди. Не може трудно да смисля Николко да тъга да играва такава ситуация. При положение, че първо има си ситуация, мисля, аз може да се провери. Тук е една знаредяка. Много трудно, не мога да се на двама съдии на там. Един е без проверяване, че има друго без на страна. Проверяваме се, че двамата бяха на време на целите топката за отбора. Има една секунда до края на топката. Има време. Има време, казвам. Пау. Пау. Два фала. Два фала трябва да изпълним на Рохов. Фала е на Лотук, аз го видях само на задавена фала. Просто със смяната, която направиха, беше ясно, че единствена ситуация начин да се кара на Секос, това ще е Али Опас. Доста, да, преспано положение. Ами той Данчо Богзин каза, да не обърна внимание да правят пълни смени, но те направиха смена, но така направиха смена, да се оставиха един от играчите сам Петков. Измъкна Левски в тази сложна ситуация максимум, да, това, което трябваше да измъкне. И това ще го подлежи към ситуацията да заличи преимуществото на Рилски, който започна по великолепен начин. 5-0. 5-0 разлика. Не, 5-0. 5-0 разлика в тези първи 3 минути и половина на четвърта кръв. Златино тройката. Напоследък поизневерява това оръжие на Рилски спортив, което е нормално. Умората си казва думата. Трябва да търсят други варианти. Трябва да търсят поредна Данчо Божов. Отгора на Рилски, ако искат да... Пак той това правят в момента и човек, ето нисък пост. Това, което ти казах днес в колата, защото единственото предимство, начинът по който играе Гларус е на нисък пост, начинът по който физиката му, която има, изговаря, скоростта, която има и демаража, може да кара и тройка, може да играе нисък пост. Важно и смен. Христо Никол сяда на скамейка да доживяра Абрамовце на връзка на игрището. И Йордан Божов отново с отбора на Рилски спортист. Ще носи това негово връщане лидерство. Ще видим след малко. Това мисля, че е четвъртия фал. Да не е и пети. Не мога да кажа точно, мисля, че е четвъртия фал. Трето. Значи фала при малко не е бил него. Не. Но ето, Левски постепенно наложи за това, което искат. Нисък пост, нисък пост, нисък пост, или фаул. Като че Рилски гледаха схемата, която играеха до сега. Няма вече този пик на рол на върха, който им даваше предимство на ниския пост от смяната. Изиграха двата пъти много добре. С излизането на Данчо Божов там се разстроиха нещата, но сега интересно защо нито един от фаулата не можа да вкара Ким Чанкън. Това може да коства много. Райт към кого? Намира Раванел, който е леко подблъснат от Жидар Аврамов. И той ще застане на линията. Закъснява много Божидар Аврамов. Виж кога пристига това. Той трябва да бъде в тази ситуация на ниския пост, която е от слабата страна, трябва да бъде пред центъра, за да може той да не получи, тогава ще открадне и ще има бърза тата. Той закъсня и направи най-това, което не е в площата. Ще направи фал точно в тръбата. Но пък може да се каже добър това фал, защото е повече добре и пак има шанс да се спусне, когато не видят колкото от старата Лесенков и забият на главата. Фактически, в крайна сметка, това е единствено изход от тази ситуация. Може да стигнаха Левски до изравняването, не можаха да се справят, да спусат два фала. Акцентът, но има време, значи още. Сега започва вече наистина и с схемата. Много лесно, много лесно. Много лесно беше изигран от надигран Раванел. Не можа да стигне до него, като се оплаши
Глотин със тези три фала не поиска да стане на пътя му. Но така със помощта, която много помогна. Много помогна на Лесли, много помогна беше на президента, когато беше контролиран на играчка стопка Раванел, който помогна и стана точно там негови играчи. Тройката е пак. Не, трябва да продължат по-късно Левския, че иска да има успех. А да видим този заряд, който днес е връщането на Йордан Божов, според мен, и спокойствието в организацията в нападение, се отрази и на играта на всичките. Сега и те се трябва да се опитам да обърна своето внимание Левски на Данко Божов. Като и пътка да гледа. Поведаме как тази, поведаме. Това е Коси Фаул, отлична работа на Павлин Иванов. Някак си казва, той оставете ме, аз ще се справя този път. Ами беше се справил, това е Коси, който понякога може да разгледа това. Майсторско изпълнение, да го поздравим за това изпълнение. Все пак намалява в много важен момент резултата. Беше стигнала разликата до 7 точки. Малко по-рано в тази част 8 за символичния домакин рилски спортист. Като колите първото се решава. Близо 5 минути, но 3 фала изпуснати в този, в тази ситуация. Да, на 3 точки. 3 фала си заграят накрая, ще бъдат кървави тези фалове. Не можеш ли да, така лежерно да се отнасяш към жадените удари в този финал. Когато един матч, тук не става просто има. Ето това, което Това, което при малко изиграта, сега да изиграта в Синта. Какъв завъртих само. Мисля, че това е изпълнението на деня. Да видим сега нашите оператори и режисера Митко Пелев, дали ще мога да ни преподнесе тази порция удоволствие. Какво направи Раванел? Жетър, пас към него, много инсталт беше това. И той с два крака изкочи и заби. Този път внимание на Лохо беше много далеч от точка. Топката, неговият път беше на 0 градуса. Той трябва да бъде последния защитник, който да поеме този пик на рол. Той закъсня много. Предишният път помогна много безидейно. Сега закъсня много. Две грешни защитници, които косват 4 точки за отбора на Самоков. Но по отбора на Самоков само адмирации с това, което изиграха. Две ситуации изиграха много добри. На ниския пост от Раванело изкара два фала, вкара ги. Сега след пик н рола, добра асистенция. Това, което говорих за гарда на Засгаве, той започна да бъде този, който беше в предишната мача. Той мисля, че ако се гледа на Сиска, Дерек Райт вече има някакъв сигурност към 7-6 или 7 асистенции. Дерек Райт, веднага ти казвам, той да започне с точки, пъча с 19. Само Йордан Бозов има повече 20. И към асистенциите 7. Сега да бъде играта, който играе за отбора и своя ситуация, които може да реализира той. Не пожелава да влезе тази топка. Малко шанс. Влезе и излезе, но в нападение, направен заслон, да видим дали е така. Има точка и двата отбора доста време. Христо Николов, сега ще забие и Христо. Ето, няма е слабата страна, а пък и Златин, със тези три фала, които има, със един трибол, какво да не последна, но в случая тук не става просто да виж завърши мача. Тук става просто да спреш Лесния кок. А от обратната страна бяха и Данки Бобис, бяха и беше и Райт. Те не направиха нито една крачка, да стигнат под коса и да стигнат някакъв начин да разтворят слабата силната страна и да помогнат на Златин. Много ми е интересно, в тези моменти,
че трима от треньорите се съвещават преди да дойдат и да кажат нещо на играчите. По същия начин двамата треньори на Рилски спортист също провеждат кратко съвещание. Да и да, в кръга на сега споделена отговорност за глупости, които ти направи отбора в следващия минут. Значи това са неща, които значи, правят всички треньори. Понякога писал. Имам свое решение в главата и просто питам какво мисли тази ситуация и тях се доближава вече до това, смятам, че си спокоен не да комуникираш. Да, това е един клуб, един щат, който работи заедно. Ако аз имам мнение, да виждате на своя глава, тогава за какво се стане това? Като фигуранти или като такива хора, които да попълват просто свободните места на телката? Казвам, че към този момент най-резултатните играчи в Рилски спортив са Дерек Райт, който и сега изнася тази топка, и Йордан Бозов, който в момента е с топка в ръцете. Христо Николов 13 и Павлин Иванов 12, пък най-резултатни в отбора на Константин Папазов. Сега Дерек Райт, колко полезен беше той. Помогнаха много и Христо Николов помогна добре, затвориха. Важна атака за двора на Левски, защото... Това не е атаката, която трябва да се играе. Та токен трябва да влезе на ниския пост. Има толкова много време, ако така е двора на Левски тройки, да намалят твоята разлика и останането от 5 точки, това просто създава така повече спокойствие на двора на Самоков, защото тази тройка за мен е абсолютно нерезонна и без никакъв мотив за стрелба. От друга човек, страна, но от играна ситуация. От друга никой. Страна просто искам да кажа, че и тримата българи поемат лидерството и най-вече според мен Павлин Иванов и Станимир Маринов като играчи на националния отбор и може би заради това искат те през тях да мине отговорността, усещат, че от тях се очаква. Рама не обръща. Бозов от тройката. Не, късно. Това беше фаул, разбира се. Нека да видим на повторение. Отбор на Левски е бонус, това са два фаула. Ето тук е леко Христо подпря според мен играта на Левски спортисти и Корозов отсъжда това, което вижда. Това четвърто лично нарушение за Главица. Ами, ако има едно задвърване, няма да сигурно тази това въобще. Няма да отиде даже под косъка. Ами няма да се отиде вън въобще. Умората, Георги, умората. Ами тя умората е... Добре, има още 2 минути. Значи, умората е умора, но тези 2 минути решават в която сега тръгва от ступата. Ето как тази на Златин Георгиев с много важни отигравания с тази борба, която съм правил с тези две точки, отново дава следни точки предина на Рилски спортист. Отделната топка. Няма да бърза сега Дерек Райт. Хитър е той. Иска да тече време. Смятам, че тази атака ще реши съдбата на мача. Ако горна само ковкарът, то за това опитът е опит. За какви се влезе много близко в тялото на... Ма това му е работата на нос там да го атакува питане. Ами той трябва да излезе. Той трябва да излезе на пик. Ето виж на повторението. Той излезе, но да бръкне с фал. За да може да помогне на Данко Божи. Не толкова е далеко Данко Божи. Да помогне на Данко Божи. Не, но той просто трябва да изкочи, да го накара на след дрибъла. Не е добро решение. Не е добро. Това е решението до някъде, но той първо закъсня. Той това посегна с ръката и това му даде решение на Данко Божи да влезе близко в тялото му и да поиска и закъсни. Нашите камери ви показаха президента и собственик на Рилски спортив, който се моли на гости нещата да не се променят в останалите минути и 30. Ето, сега ще имате така за трети. Това не е една, така се губят матчове. Това не е начин на отиграване. Може би някой трябва наистина да издаде заповед това да не се прави, но Павлин Иванов ще има човека от тези, които издават заповед. Иска да поеме отговорност. Ма това не е поемено отговорност. Това е безотговорно отиграване на ситуацията.
Ето ги сега Станимир. Отлична работа за Станимир. Отлична работа за Станимир. Да, разбирам. Той добитото... Имаше късмет Дерик Рай, че не вкара Станимир след това. Беше на върху топката. Започна да се надиграва. Грибал на място, беше хеден на предимство. Просто техника на място показваме. Съответно и грешката е факт. 83 на 75. А има минути и 15 секунди. Още им пропусна това, което вече не си прегрешава края на матча, защото не забравяй, че сега пътът да се бъде 20 секунди пред целосета на Данка Бога. Ирисът забравя пикване, Ирисът не пробива, Ирисът стара фай, Ирисът е поведе. Така че ще бъде изнесена топката от Дерик Рай, той ще му отбере според мен, ако аз съм мисъл на място на трима, ще му предоставя на него. Той да вади в тези последни минути и последна атака, той да бъде човек, който да приеме вече себе си атака. Умисля фал и това петото лично решение. И виж, поздравяват се победно, защото това е изключителен психологически удар. Най-малкото, което ще е лесно, има топката с около 20 секунди. След двата фала 20 секунди атаки и остават 32 секунди, в които Левски трябва, че отбор на Рилски вкара за тази фала, ще бъде разликата 9 точки. Левски трябва да вкара за 3 секунди 10 точки или 9 точки, което е за мен абсолютно невъзможно. Спокойно след този клас, не да похвалим, може да подарим отбор на Рилски спортист за спечелването на Купата на България. Аз искам да похвалим за усилията Равана, който наистина успя да обезличи. Не само това, той прекара колко време на терена, колкото не съм очаквал аз. Той според мен е не по-малко от 30 минути до сега. Или аз нещо бъркам или просто... Но според мен е играл над 27-8 минути, със сигурност това е... Трябва да бързат сега играчите на Руски спортист и Рай трябва да успокоим топката. Той решава обаче да показва всичко, на което е способен. 4 секунди. Аз съм гледал такъв един мач между другите. Мача между Сърбия и Съветския съюз. 9 точки, 45 секунди до края на мача. Клуб финал на световно първенство. Играха продължение. Получиха 3 тройки отбор на Югославия. Тихо, бихте Югославия. Но сега ми се вижда малко така невъзможност, което е. Все пак ли двора на Левски е в бонус, а те трябва да правят фалове. Защото ако изкарат 20 секунди, 20 секунди за нападение от двора на Самоков, остават 16 секунди. В тези 16 секунди не е случай пикани. А в този мач просто трябва една точка само да се вкара до края на мача от двора на Самоков, за да може да молира шансовете на Левски да стигнат до продължение или за победа. Това, което има да става, ще стане. Остават 36 секунди до края. Да кажем отново хората, които допринесоха най-много като точки фактик. Плеймейкъра Райт с 19 точки, Джетър с 13, Равана 12 и Златин Георгиев 11, а над всичките Йордан Бозов с неговите 21 точки. От другата страна Неманя Милошевич 18, Христо Николов 13, Станимир Маринов 14, Павлин Иванов 12 и Кейт Кинг 10 точки. Равана раздават, печелят време, фал. 28 секунди до края. Трябва да стане чудо. Абсолютно заслужено това, което е за мен, защото във втората част да изгуби този финал. Във втората половина на матча, третия четвъртък, Рилските бяха по-концентрирани, бяха по-целенасочени и изиграха по-добро второто време. Самият факт, че Йордан Бозов, мисля, че най-възрастен от всички на терена в отбора на Рилски спортист,
има най-много точки, 21, казва всичко. Той е и на игрището. Заслужава да бъде изпратен подобаващо Данко Божов. Ние, между другото, ще останем до края на церемонията по награждаване, когато Радина ще има шанса и възможността да вземе и първите изявления на двамата треньори, на основните действащи лица в този двубой. Така че те първа интересното за зрителите предстои. Ако бъдем внимание, до тук отбора на Левски в последните 4-5 минути са изпуснали 5 наказателни удара. Това е доста бе по-рано да изпуснаха, а ако гледаме и статистиката, ще се бе предстои. Но аз казвам за последните 3-4 минути. Тогава е най-важно. Два изпусна, мисля, че център изпусна два фала. Да, не съм много сигурен, но... Ето, много. Два изпусна... Мисля, че беше... Лейко ми изпусна два фала изпусна. Станимир изпусна два пъти по един и първи фал изпуска. Един според мен изпусна и Павлин фал. Така че 5-6 фала в този матч, при тези разлика, тежат много. Радост в левия сектор на трибуната, където се намират феновете на Рилски спортист. Два, мисля, че автобуса се стане в двигателите. И агитката на Левски разгава синята звана. Подкрепя своите до край. Великолепен равен на тази вечер. Поздравяват се вече треньорите и играчите на Руски спортист. Людмил Хаджисафиров отива да поздравява екипката. Прегръща играчите си. Матчът не е свършил, но отдавна е ясно. Както казват се, втора купа в витрината на Руски спортист за Велико Търно на отбора на Самоков. Сега всички тези колеги, които бяха в началото, защото да бъде ли те, са имали предусловие. Но абсолютно заслужено е проведено от отбора на Самоков. Аз смятам, че това, което показаха в особено в този време на мача, това им донесе и победата и че по някакъв начин това беше начинът, по който трябва да се изиграват те тези 20 минути. Особено трета част, когато има храните да дойдете. Това е отбележните действията, които предприеха отбора на Лукал, на Левски Лукал, за да се подготви за този голям сблъсък на изпитание. Имат половината успех, тъй като отличен ми оставя лично. Другото много попълнение но в това, което бяха преминали от отбора на Самоков. Това, което говорихме от отбора на Самоков, стигна своя нормален нормално изкарване като точки, 88-9, сега 79 точки. Лесно да стигна 50 точки до сега в матчовете на Кубата перефредна успеваемост. Така че това, което преминали от отбора на Самоков, показва статистиката, която дадохме в арената, преминали от отбора на Самоков за този матч, който е от отбора на Самоков. Ще продължим с обобщение, с анализи и в понеделник в 21 часа, когато предполагам, че ще се отзоват на нашата покана. Главните действащи лица от Рилски спорти. Сега Радин Хаджисафиров в ръцете на своите
състезатели. Според мен един добър старт на един млад треньор. Хубаво е това да се случва в българския баскетбол, за да може по тази тежка професия, по пътя на тази тежка професия, да се изкушат да тръгнат повече млади хора, тъй като винаги сме имали отлични специалисти, отлични треньори и ръководители в българския баскетбол. Добре е тази традиция да продължи. Лично аз се радвам за успеха на Милка Джусакиров, който сега дълго до Росен Бърчовски и според мен приемствеността, която наложи ръководството на Рилски спорти с това отношение, сега дава плодове. Благодарям го, Данко. Той е заслужава наистина това, като показва този, на този мач, на този финал. Показва, че е лидер и показва, че на него може да се разчита. Смятам, че направи това, което ще се отбъде. Не могат да бъдат удовлетворени от този сериозен протест. Питаме тук на Константин Папазов. Ето е този момент, в който президентът Георги Грушков ще връчи купата на България. Комерцианът и аз едина купата преди началото на мача. Дали ще му останат Адам Сбогослив да едина тази купа? Тежка, доста тежка, доста тежка, да. Поздравления, абсолютно, че този мач ще ви сме един служава тази купа, така че каквото и друго да се казва, ще бъде само друго нещо, което няма да има нищо връзка с това, което е. Ами, така е иначе. Ето сега се купата отива и в ръцете на инженер Петър Георгиев, този мексикан на баскетбола в Самото, което ми каза последен. Това са пък съпругата и детенцето на Людмила Джусакирова, видяхте ги за момент. И така този мач отива в историята. Заслужена радост за хората, които спечелиха купата, да ги изброим. Травис Телер, Дерек Райт, Шелдон Джетър, Златин Георгиев, Йордан Бозов, Дарин Иванов, Миро Васов, Мартин Маринов, Иван Равана, Димитър Маринчевски, Денислав Бутев и Самуел Франсис, треньор Людмил Джусакиров. В става, разбира се, на този отбор са още лекаря Румен Бенчев, физиотерапевтите Филип Александров, генерален менеджер Росен Бърцовски, изпълнителен директор Борисов Силендиров, Георги Митрев, втория физиотерапевт, а помощници Любомир Киров и Благовест Главев. Това са хората, които ще празнуват щастливо 3 март. Абсолютно заслужено. Ето го сега в тази поза на победители след този финал. Да кажем, че Купата на България се провежда от 1951 година. Има огромна традиция. Като от тези 50, 60, 70, 80 години на миналия век ССК продължава да бъде
Отборът това е много спечелен и купи, 14. Сега първи интервюта, Робина Зекова. Очакваме всеки момент Людмил Хаджитокиров, който обеща, че за една минута ще е пакета по игра. Господин Хаджитокиров, поздравления! Като че ли сами още не можете да вярвате какво направите? А, напротив, вярваме. Аз честно казвам, знам качествата на моя отбор и вярвах и честно ви казвам, очаквах, че ще спечелим днес. Поздравявам момчетата, уникални момчета, уникален отбор. Благодаря на президента Петър Георгиев и на ръководството, че осигурява такива страхотни условия за България и може да се концентрираме и да работим само върху баскетбола. Благодаря и на уникалната ни публика. Имаме феноменална подкрепа днес. Въпреки, че направихме купата тук и затрудниха по всякакъв начин стигането, защото е много по-далече от Самоков. Има и деца от школата. Феновете ни тук просто беше чудесно. И едно специално огромно благодаря на Данчо Бозов, който игра днес с частично скъпен минискус. Тренира много трудно последната седмица. На 39 години това е уникален модел за поддържание. Уникален професионалист, човек и характер и нашия капитан. След този успех сега очакванията към вас ще бият още по-високо. Ще се очаква и финал, може би, на края на шампионата. Ами ние се фокусираме на постепенно, стъпка по стъпка да правим най-добрите неща. Естествено бият се очакванията, но на нас това ни харесва. Много точни послания на благодарност от прави Людмил Хаджитокиров, особено ни харесва. Да, пеме, трябва да го пусна този микрофон. Да, да вече персонална оценка за човека, който сега се приближава към Йордан Бозов. Работихме през тия месеци, от когато сме заедно и се радвам, че днеска показахме невероятно желание и така много добър баскетбол, особено през второто полувреме. Разбира се, имахме спадове, но успяхме след тия спадове отново да се дигнем и да покажем най-доброто си. Демонстрирахте изключителна химия в моменти, в които наистина тя беше толкова необходима на отбора. Ти като капитан смяташ, че това е наистина един от най-добрите отбори на Рилски спорти с последните години. Вижте сега, много е рано да се говори дали е сигурност е един от най-добрите, но да не забравяме, че има още 3 месеца и предстоят много важни турнири. Сега ние участваме в 3 турнира. Радвам се, че успяхме да спечелим единия, но много да не забравяме, че и за Балканската лига и особено в плейофите ще е страшно трудно, защото има много качествени отбори и все пак да отдадем заслуженото на Левски, защото те са с нови играчи и пак играха много добре, но може би това им се отрази, че имат нови играчи и още не са сработили. Получи приза за най-добър играч. Какво означава това за теб? Ами, честно да ви кажа, нищо, просто играх, раздадох се, дадох всичко от себе си днес и просто така се случи. Ние тази година в нашия отбор сме равностойни абсолютно всички. Някой матч, някой играе добре, а обикновено, когато побеждаваме силни отбори, няколко играчи играят добре и днес така беше просто така също. Ти сами очакваш ли да играеш и финал шампионат? Ами, пак ви казвам, трудно ще е страшно много, защото Балкан са много добри, на първа позиция са. Левски ще се сработят, не забравяме академик Пловдив и останалите отбори ще определяваме, ще са едни много хубави плейофи и мисля, че само баскетбола мога да спечели България това нещо. Днешният матч премина под за помощ на Самия и на Самуил. Какво ще кажеш ти, според теб, успяхте ли да обявяват?
Ами радвам се, че имаш страшно много хора в залата и ако се може така всичките приходи, разбира се, да се отишли с това момче. Ние всички ще се молим за това момче и аз съм сигурен, че той се справи. Щом е спортист, баскетболист, има характер. Сигурен съм, пожелавам му успех и мисля, че всичко ще наред. Добре, благодаря ти много. И така, още един лист от историята на това на великолепно състезание. Купата на България по баскетбол е отместен, както ви казах, от 51-а година датира тази надпревара своята история. ЦСКА с 18 купи, Левски с 12, Академик с 11, заедно с тези на Лукойл, от ерата Лукойл. 2013 обаче последната купа на Академик, на Левски 2014, а отборът на Рилски спортист вече с две купи след тази през 2016 година и всичките те под ръководството на инженер Петър Георгиев, който дава в момента интервюта. За нас е много важно да можем да направим още малко от отзивите, ако имаме време. Да, господин Папазов е тук, така че... 4 минути е тук, Папазов влиза на игрището. Нещо няма да стане тази работа, Радина. За това Георги Глушков и останалите хора, които можем да хванем след това. Предполагам, че Папазов ще се спре пред теб в момента. Както виждаш, останаха само запалянковци на Рилски спортист. Много бързо с Георги Глушков да измъкнем предварително това, което той може би ще каже и на обявената от него пресконференция. Радина, 4 минути имаме до края. Господин Глушков, доволен ли сте от това, което видяхте тук в Търново? Обстановката беше добра, коректна публика, много любители, които дойдоха да гледат доста места в България. Много хора от Велико Търново. Матчът стана прекрасен, хората са доволни. Аз също. Каже, ние сме ги събирали просто така, хората са жадни да гледат баскетбол. Всички градове, като Ботевград, само в София, имат привилегията да гледат баскетбол почти всяка седмица на такова ниво. Хората явно имаха нужда да гледат баскетбол, затова ми дойдоха. Аз видях доста градове около Търново, бяха тук и гледаха този финал прекрасен. Благодаря ви много. Мисля, че... че с това се изчерпват нашите възможности за интервюта. Повече реакции, още хора, които ще кажат интересни неща, ще разберете, ако сте с нашото предаване Арена Баскет през в понеделник. Георги, заключително изречение. Ами, две думи мога да кажа. Победи отбора, който игра през цялото време в целия матч на едно ниво. Като това ниво беше повишено в важните трета част и в последната част. Успяха по някакъв начин с невероятния Дан Свободов да постигнат това, което не успяха да постигнат в първата част, разликата, която загубиха, пететъчката водиха и в края на краища успя да спечели отбора, който наистина изигра така по-добър матч, изигра като по отбор, изигра по-отборен баскетбол играха. И просто ти постигна за целите, които си бяха гонили и сигурно поставили преди за финала. Демонстрираха по-висока класа. И стигнаха своите максимални проценти и възможности точно в този момент. Да. Благодаря на Георги Младенов. Беше удоволствие да бъда с теб тази вечер, Георги. И аз благодаря. 89-80 победа за Рилски спортист и втора купа в витрината на този симпатичен отбор от Самоков, който надявам се ще продължи в същия дух, защото те първо предстоят нови и нови интересни двубои. Останете с програмите на Българската национална телевизия, уважаеми госпожи и господа, а баскетболната публика между вас може да разчита на това, че нашите камери ще бъдат и занапред с най-интересната интрига в първенството на Националната баскетболна лига и на Балканската баскетболна лига, където се очертава следващия интересен сблъсък между точно тези
два отбора. От мен Методи Манченко, нашия режисьор Димитър Педев и целият ни екип тук в Двореца на културата и спорта в Велико Търново. Приятна вечер, приятна празнична вечер. Надяваме се, че ни оставаме с добро настроение.